майсторе. Его не мога да намеря. Чакай, майсторе, да слушай. Майсторе, да видим и ония ден бях малко болен, наговорихте ми някакви глупости, дойдох да си видя апартамента. Аз тези чини не ти трябва да казваш на тези чини са мои. Не. Твои, къде на къде са? Наследство са ми от баба ми. Те са наследство от баба ми. Баба ти на тези чини и старите си купиш това, че да му трябва. Няма. Те специално те знаят, че знаеш какво трябва. Не, значи такива... Аз знам кой ще бъде, ще използват за къпани. Ще са полиоти с тая каничка. Какво ще прави, вече не знам, но браче да ми каза. Няма, аз съм я взел от баба ми, баба ми е подарил. Малко чини посуда за работата малко. Ама не ми взима, майстори. Не се ще не трябва. Да знаеш, казвам ти да не кажи. Къде ще и караш ти от едната къща на другата къща и караш с моите неща? Не виждаш ли? Как да ти дам? Това е със златен кант. Това е със златен кант. Много ги разбираш, златен кант. Как от баба ми е? Че се взема чука, не мога да приказвам. Така,